Отскоро родната гилдия на екстрасенсите се здоби с нов член. Дами и господа, ladies and gentlemen, на вашето внимание... Точно с мене говорите, с вълшебник Илиян. Вълшебник? Зоек, бързо си пожелай нещо, бързо! Пожелавам си ритуал за изчистване. Имаш го! За първи път правя ритуал за изпълнение на всяко едно желание с помощта на вълшебната катерица Беатрис. Ех, Беатрис! Изяде хляба на златната рибка, Беатрис! Да оставим косматата вълшебница на мира и да продължим с чудесата на вълшебника Илиян. За съжаление, върху вас има направена арабска магия, но за радост аз мога да ви помогна. Вземам вашия енергиен двойник и го потапям в живата вода и ви избавям от тези проблеми завинаги. Ей, добре, че ползва двойника за гюдерия, а не оригинала. Ами, Рачков, те двойниците са за това. За опитна гюдерия, за арабската магия. Вълшебник Илиян не разделя магиите по етнически признак. Магия ли е под водата? Имате циганска копанарска магия, която много лесно може да бъде изчистена. Кога? Ето, потапям вашата кукла, това сте вие, ви потапям енергийния ви двойник в живата вода и премахвам всякакви магии, уроки и проклятия. Вие сте освободена и изчистена. Качествени ритуали без накисване и центрофуга лично от вълшебник Илиян. Ако се обадите до 10 минути, печелите медальон с вълшебната катерица Беатрис, както и мистер йо-йо мицин за малки и големи. Казва се йо-йо. Както кажеш, вълшебнико! А сега за най-прокълнатите вълшебник Илиян ще изпълни своя коронен ритуал. Двойно накисване, без омекотител и центрофуга. Маестро, ти си! Тече, всичко тече, времето няма бряг и не влече, няма бряг. За съжаление, има върху вас извършено проклятие и то от близък човек. Но за радост аз мога да ви помогна и ще ви изчистя с този специален ритуал на днешния специален 8-ми лунен ден. Луната е в Козирог и аз потапям вашия енергиен двойник в живата вода и ви изчиствам и премахвам и разчупвам това проклятие. На 53-я ден ще започнете да усещате благото, доброто, което ще започне да идва към вас. Магията живее по-дълго с Илиян. За съжаление, върху вас има направена арабска магия,